при ремонта на тротуарната настилка, знаете, че примахнахме паркинга и тук ще има един много приятен тротуар за преминаване по улица Московска. При ремонта работниците, които се занимават с това, попаднаха на върха на свода на тази късно антична гробница. Една от многото такива, които са намирани през годините, но за разлика от честия случай, тук имаме стенописи, нещо изключително рядко в нашия опит от град София, всъщност антична сердика, тъй като стенописите в онази епоха са се поставили от специални майстори, които са взимали много големи хонорари. И по тази причина гробниците с стенописи в самата наша практика до момента са едва няколко, като интересното е, че на 30 метра от нас се намира друга една гробница с стенописи, която пък е единствената в цяла сердика, открита с надпис, който съобщава за името на погребания в нея. И това, което беше огромната изненада на екипа, начало с археолога Юниан Мешеков от Музея за история на София, е, че кръстовете на тази гробница, християнска, датирана в 5 век, са идентични изцяло с кръстовете на стените на гробницата на Хунори. Тоест, тук говорим не просто за интересна гробница, говорим за ярки доказателства за група. Тоест, един и същ майстор най-вероятно е работил и е стенописал няколко обекта в непосредствена близост с намиращия се до нас храм Света София, който по това време се е намирал в четвъртия си период. Той е в момента в пети период от средата на 6 век, но тогава, в петия век най-вероятно, храмът е изглеждал също много внушително и е бил една от водещите християнски светини на античния град. Именно за това кмета на Столична община взе решение да експонираме гробницата тук на място. Ще направим специален вход тук от зелената площ с едно стълбище и ще могат гостите и жителите на града да разгледат от оригиналния вход всъщност стенописа, който намерихме и който ще реставрираме, разбира се, вътре в гробницата. Големи кръстове в червен цвят изпълнени, нещо много типично за 5-ти, а даже и за 6-ти век, които са поставени на различните стени на гробницата, и така наречените флорални мотиви, това са едни китки цветя, които се поставят много често по тези гробници, като тук те намекват, всъщност те разказват за вярването на древните християни, за райската градина, като това е един вид символизъм, цветя, птици, красиви фонтани, са все неща, които символизират, които разказват за това вярване, за душата, която пристига в рая. Така че гробницата е много ценна, тя ни формира една група с гробницата на Хунори и ще бъде част от музейното пространство на нашия подземен археологически музей под храма Света София. Вече сме в фаза проектиране, усилено се работи. Ако нямаме някакви чисто процедурни затруднения, смятам, че другото лято, горе-долу по времето, когато беше открита, ще можем и да я представим вече официално на жителите и на гостите на града. Много вероятно е да успеем до средата на лятото да я експонираме. За съжаление, както преди малко споменах, само една единствена гробница в цялата практика. Ние сме проучвали през годините десетки такива. Тези гробници започват да се разкриват още след освобождението и тук при първите разкопки преди повече от век на храма Света София са намирани много такива, но те като правило са анонимни. Единствената, която не е анонимна, е много приличащата на тази пустил гробница на Хунори. Тук, за съжаление, няма надпис, но можем да предполагаме, съдейки по много богатия стенопис, който струва скъпо да се постави в онази епоха, можем да предполагаме, че става дума за една от богатите сардакийски фамилии. Говорим за богат род, който е използвал съоръжението в много продължителен период. За някои от тези гробници има данни, че са използвани в рамките на 100-200 и повече години. Това се установява по броя на лицата, чието тленни останки се намират вътре, по инвентара от различни периоди. При всички случаи това е фамилна гробница на много богата сардакийска фамилия, използвана в продължителен период.